Ботвам. Ботни бе! Ти си по-назад от них с няколко... Не, аз съм по-напред. Не, по-назад. Вече съм на нулата. Ти, Митко. Ама и аз умрях на същия пиксел. Бате, умрях. Ради, би си майката. Мичма, вече съм го правил с твоите. Пак сме на едно място. Аз съм малко по-напред. Това 0,5%. Митко ми яде хуя. Умираш. Не, това Митко ще го мине, да. Стига, бе!